И здравейте, хора! Днеска ще правим Fortnite пак, защото няма FIFA 24 Dix, няма го. И днеска ще играме пак Fortnite. Сега започваме, ама обаче сам ще играем днеска. Ама на Fortnite ще правим 4 мода играем. Ако играем еще с него, ще играем. И добре, сега започваме. Не забравяйте да правите лайк и да последвате. Ако правите 10 лайка, обещах, ще правим 500 коша. Обещавам. И минаваме. Добре, сега хора, почваме да играем. Само чакам да ключа PlayStation. Да играме на Fortnite. Бъркам малко. Сега се почваме. И след малко ще се видаме. Добре, хора, почнахме. Сега да отиваме на шопа. Какво има днеска? Пато пазен, знаем го. Уау, какъв скин това, бе? Моля, какъв скин това? Виж къде, хора. Баси колата, бе. Гледай го колата. Чакайте, малко чакай. Добре. Пак тук. Я да видим каква. Как е? Уау. Вижте, много яко. Добре, започваме Battle Royale да играме. Я да видим Мишо играе ли. Не къде. Май той е училище. Аз днеска не съм училище и вчера не бях, онемин не бях, защото малко болен съм. Ама на понеделник ще отивам. Започваме, хора. Хора, дойдех. Вие там видяхте ми, нали? Сега... Не, паднах телефона. Чакайте. И добре, хора. Извинявам се, хора, паднал ми телефона. И след малко ще... И пъсвам. И си после, след малко ще се видаме. И хора, почнахме. И сега къде да скачаме? Мисляме тук. Май тук по-добре. И хора, дойдехме тук. Искам тук да отиваме. Тук по-добре. Кой там, бе? Мали. Сега да отиваме тук. Секси киви. Като чупам ги тука. И хора, справях малко видеото. Скачи колата.
Има човек. Къде са, бе? Не! Староят и хора, не съм умрял съм. Той е край колата, той помощ да ми прави. И хора, майка ми дойде малко. Какво става той колата? Не мога да карам нещо. Чакай да дам го той кара. Качвай се. Ти. Качвай се. Качвай се ти. Да караш ти, бе, аре. Аре. Аби. Взех се това. Пупа. Се тръгваме. Пихаме. Видях. Ето го. Хайде, бихме го. Бихме го. Ето, там има. Би го. Джидже. Джиджи. Няма ли хубаво нещо? Чакай да хара малко. Ето го. Tego. Идвам. А колата? Какво ще става? И събрахме да си имаме напратил на картата. И събрахме. Да?
О, дай ме го мен, бе. Ние къде отиваме? О, лайте скочим. Хора, брат ми малко вика, защото не знам какво прави на PlayStation. Той играе на FIFA, на Кристиано Роналдо. Пуснали там Кристиано Роналдо на FIFA, не знам. Видяхме го и после О, не мога да викам го. Какво прави той? Пич, лъткой. Хора, чакайте. Добре, хора. Той що седи още, бе? Къде го? Какво прави той? Той ще умре. Ще чакаме го 5 часа. Къде седи там, бе? Май, отиди някъде на тоалетата и някъде назад. Имат хора, чакай. Как се? Ето ви идва. Ето ви го. Идва. Не. Идва, yes. Иначе сам не знам какво ще те прави аз. Какво държи той? Майка ми слезна да скъпе заради това така свук. Майка ми отиде да купе заради това така свуква. Съп малко път. Флекси мотор. Видяхме един човек. Хора видях. Къде са ти? Чакай мотора. Качви се. Латка. О. Ето го има. Май нагоре са. Май тук са. Да. Мале. Елате да бием ги. О, аз ще се тръгвам. Нямам пълен план. Не знам какво да направя, хора. Само ще такова. Само ще гледам. Чакай да отивам пред приятели. Гледай какво прави. Какво прави? Е така горе ще чакам. Още малко бият той.
Аз лично не сега. Отивам пред брат. Не, ето го. Видяха и идват хората. Аз ще се тръгна. Бързо. Турбо! Велизар вика, как вика? Ако искате видите Велизар, пишете коментарите. Май долу са. Ето ги. Видях ги. Той умря. Какъв пистолет има той? Отивам да бием го. Биха ме. Айде, бихме ги. Мале, брат ми, как вика? Още 10 човека. Аз има един демален. По-добре да отиваме долу, да бием ги. Да бием ги. Още един човек. Сега да трябва да бием ги. Още един. Трябва да не умра. Не! Ето го. Не! Айде, първи сме! Айде! Айде, бихме ги. Айде, яша! Хора, бихме ги. И хора, много благодаря, гледахте YouTube-а. Аре, чао! Не забравяйте да гледате и да последвате и лайка. Аре, чао!